Ако наистина възникне ситуация някой да си позволи да води агитация в изборния ден, смятам, че Централната избирателна комисия в този състав ще приложи правомощията си според закона. Във всеки случай, от досегашните си впечатления за работата на Централната избирателна комисия, съм на мнение, че това може да се очаква от нея, от тази комисия. Нямам никакъв проблем с който да е член на Централната избирателна комисия и който да е член на ръководството. И трябва да ви кажа, че половината не знам от коя партия са били предложени да влезат и предпочитам да я науча, като съм тук. Сигурно ще науча в един момент. За сега, повтарям, не забелязвам да има каквото и да е, каквото и да е политическо вмешателство и натиск върху работата на Централната избирателна комисия. Надявам се, че нещата ще продължат по същия начин. При всички положения, значи, законът е ясно казан. Не може да се води агитация в изборния ден. Радио Кадва, аз споменах собственото си мнение тогава, а то беше, че Централната избирателна комисия трябваше да разгледа казуса, независимо от причините, които са го породили. Никоя партия не би да си позволява агитация в последните 24 часа по избори. Това е ясно описано и в новия изборен кодекс. ЦИК трябва да накаже всеки, който си го позволи в рамките на санкциите, разрешени на закона, и мисля, че това не е само мое мнение, а това е общо становище на Централната избирателна комисия. Разчитаме на една съвместна, ползотворна работа с медиите, които имат съществено значение за правилното отразяване на нашата работа, за разгласяването на решенията на Централната избирателна комисия и съответно за да можем да доведем до знанието на избирателите и съответно на кандидатите, на политическите субекти, решенията, които имат от значение за работата, за правилното провеждане на изборите, насрочени за 25 май 2013 година. Отстъпването си в функциите, Централната избирателна комисия работи активно във връзка с провеждането на изборите. Знаете, че с новият изборен кодекс сроковете, които са определени вътре, са кратки и те изискват комисията да работи като един единен екип с максимално бързи темпове, за да може правилно да организира изборите за членове на Европейския парламент от Република България, които са насрочени на 25 май 2014 година. През това време, от тогава, са проведени 4 заседания. В момента също заседава Централната избирателна комисия. Като през тези 4 заседания бяха приети от една страна организационни решения, свързани с работата на Централната избирателна комисия, и освен това решения, които са от значение за организирането на изборите за членове на Европейския парламент. За дата на насрочване на изборите е приета датата 21 март, когато е обнародван указа на президента, с който са насрочени изборите. 7 дни изтичат на 28 март. В този срок ще бъде открит сайта на интернет страницата относно машинното гласуване.